И здравейте на всички, които ме гледат. Аз съм Симбълтосен и днес играем на Survival в чисто новия свят, който генерирах преди малко. Затова толкова цепи. Целта ще трябва да си отравям стройките, защото много ще цепи иначе играта. Затова да пускаме два чунка. То всъщност още се цепляме. И да започнем, като съберем малко дърва. Вау! Много цепи е. Добре. Ще прекъсна видеото за малко и ще се върна. Това си отрана след. И така отново съм тук. Още вече не цепи по-малко. Мисля, че ще не цепи по-малко, така че... да. Але вече правих настройките и е време да започнем да събираме дърво. Доста интересно. Само да видим нещо. Окей. Така. Аз би някой тук ще се заселя. Този барен. Обаче след малко ще става нещо. Не знам какво ще се случи тук. Мисля, че не падна. Не падна, но това няма значение. За пръв път виждам това нещо. Върху гравел да е засадено дърво. То да е пласно. Отдолу дърт ли? Не има гравел! Вау! Бък! Има някакъв кейк. Тук има кол. Време после ще се връщам. Проблемата да си направя къща, защото става нещо страшно тук вечерта. Аз не знам дали съм си го пуснал. Не знам дали съм си пуснал на предмет, но ще се разбере това нещо. Това е някъде тук. Мисля, че чудесно нещо. Това е направо. И като начало тук ще тръгна да живея, пък като събера достатъчно ресурси, ще направи къща. И така. Продължаваме. Копаем тук. И така. Това ще ми стигне. Добре. Трябва да се направя крафтинг тейбъл. Така. В принцип този survival няма да го правя, за да изпълвам ачивмента. Просто ще направих като поредица. Не ви кеф на вас. Нататък скоро да сме на мини-игри. Да си направя един меч, защото ще ми разхвъртя след малко. Както казах, чакайте мини-игри. Това е скоро. Много интересно, защото няма да снимам само на Hide and Seek. Мога да снимам на Balaos, на Hunger Games, на Survival Games, на каквото се сетите. Мога да снимам дори на Prison Escape, което е просто една велика игра. Сега да отидем към кейва, който видях. Само на Дикол. Това е много странно. Това ще го снимам. Не знам как се случва. Ако някой знае
Дали това по принцип може да стане или е някакъв бъг в играта, моля да каже. О! Хо-хо! Добре, нека да съберем първи кол. После тук ще направя сега един workbench. Ще съберем малко камък и ще си направя каменна кирка, за да мога да изкопая и айрона. Това е чудесно, че намерихме айрон в началото. Супер, имаме за един workbench. Чудесно. Къде да го сложим? Тук ще го сложим. Не знам за какво да направих тези стъпка. Сега трябва да събера камък. Малко, 4, 8, 12, 11. 11. Трябва да събера. Загледа, вече им за печка. Сега ще събера и за кирка. Чудесно. Вече събрахме за всичко. Печката ще направя, но ще си оставя в инвентаря, защото не ще сложа в печката. Така. Сега бързо да направим едни колечки. И каменната кирка е готова. Започвам да копая айрона и ще се връщам, защото усещам, че тук ще стават големи стърпотии, като стане нощ. И най-лесният начин да се изкача беше този. Ще пак става и да излезем навънка. Така. И сега... Уоу, тук ли има кейв? Мисля, че да. А, не, това е просто нещо като езеро тук. Макар, че тук може да има и айрон, аз съм намила за такива помещения, така да го кажем. И така. Сега да намерим къде ми беше къщата. Хоп, ето я. Нямаме врата, това нас не игре. Така, печка няма да правя, защото вече си имам. Хоп. И сега ще изтъка този айрон. Ще направя бързо някакви торча. Така, колкото да ми е светло през нощта. Готово. Сега ще направя една вода. Храна забравя да се взема, но и това ще се случи. Обаче следващия епизод. Защото мисля, че сега епизодът стане твърде дълъг. Не знам колко време сме. Така. Вече имаме 4 желяза. Ще си направя един меч. Другите две ще ги запаля. Но за тази цел ще трябва да си направя един чест. Един чест си направих и ще го сложа тук. Така ще съхраня всички бутилки. И така. Това ми го свърши този епизод. Надявам се да е харесал. Мисля, че доста добре се разви. И да, до скоро!